приятно, аз съм Христо, фамилията ми е Георгиев. Един шамар ти пляскам точно и те пращам в Киев. Идвам от Аксаково там, дето дърпат лакомо. Сещаш ли са броди мака, преди време каза го, викай ми и цака. Ще те купя и ще те продам на битака. Аз съм то, дето само с думите разплака, никой няма чака. Дай палика, чака 20 при пакета и слушай трака. Докато мен ма удря, ме рака по главата. Усмивката ми е 24 мазни кута рака. Винаги съм бил в атака и никога в защита. Това ще е само от хебрита. Прицени си хубобите, рапа ми те дига и във въздуха тарита. Като вида и ми се отваря апетита. Цигарката е свита, изпушена остана само картона. Полицията спира, що най приличала на горгона. Надъхан съм, тука съм, не ме питай къде съм. За тебе перде съм, пиян съм, значи добре съм. И колкът съм махленски пак моти лапя на френски волево каше век му аз се суа. Най-яките моменти са само през нощта. Кажи ми, лъжа ли или да продължа? При мен е точно като дъжда.